Проверката показа, че определено има вариант да направим една временна организация и да пуснем движението по едното платно на магистрала Струма, което да премине през едната тръба на тунел Железница. В понеделник насрочваме работна група, която до две седмици давам срок да излезе с решение дали ще са нужни допълнителни мерки, защото тук в този район има едно свлачище, което е проблемно и трябва да видим дали ще са нужни някакви допълнителни мерки по обезопасяването му. Иначе самата работа като строителство, строителите ме увериха, че в срок след излизане на решението на комисията, срок от около 2 месеца ще могат да приключат с пътните работи и тръбата на Железница до месец в срок да бъде готова. Коя тръба? Коя посока? Посока Гърция. По отношение укрепването на свлачищата, какво предстои да се направи? По отношение на голямото свлачище, което виждате тук до нас, има вече задание за проектиране, има изготвен идеен проект и работим по него. А как ще бъде възлагането? В смисъл самия строител на магистралното трасе ли ще го направи или ще отделно? Ще бъде, да. Отделно ще бъде. Шефа на Агенция пътна инфраструктура може да даде повече информация относно процедурата. Няма място за притеснение, няма да коментирам защо една година не са предприяти действия. Тук виждаме съвсем нормални условия да бъде въведена временна организация за движение и да не се създава такова огромно напрежение в Благоевградска област. А защо само едната тръба? Другата не е готова или от какви съображения само едната тръба? Има довършителни работи и като заключение мога да кажа, че тунел Железница е, може би, най-доброто съоръжение тунелно, с което разполага държавата за момент. От това, което виждам. Тоест, едната тръба е напълно готова, другата се довършва? Едната тръба е на 90% готова. Има работа по електроинсталацията, да се положи износващ пласт асфалт и някои други довършващи строително-монтажни работи. В понеделник насрочваме комисия работна група, която до две седмици трябва да излезе с решение, защото тя трябва да дойде да обследва. И след решението на работната група получих уверение от строителите, че в двумесечен срок ще можем да говорим за пускане на временна организация на движение в едното платно двупосочно. Виждате, строителните дейности са изпълнени 99,9%. Оставащите видове дейности, които трябва да се завършат, са износващия пласт на асфалт, който се полага последно, маркировката върху него, системите за безопасност и в момента течат пусконавазъчни работи по автоматизираната система за управлението на обекта. Възможно е от мобилизацията на изпълнителите, на възложителя и на всички нас. Това тук, което виждаме, ще бъде премахнато, така ли? Абсолютно ще бъде премахнато в завършване. Това няма ли да активира нагоре? Не, няма да го активира. По този начин ще направим укрепителни действия, които, нали, да могат колегите спокойно да работят по свлачището. Защото то се намира в другата лента, както виждате, което не пречи на движението в едното платно. Тоест това свлачище тук ще бъде укрепено по-бързо, ще бъде пуснато от движението? Това свлачище ще бъде укрепено, когато има възложена отделна обществена поръчка по ЗОП, да, за укрепването, да, на това свлачище, която е вече дадена в Министерството на регионалното развитие за предварително разрешение за строеж и тепърва ще се открива процедура по ЗОП. Тя ще е отделна процедура. А другите две свлачища след тунела посока Гърция, кои са по-проблемните, господин Иванов? То е едно, което е така нареченото по-малко, не е толкова фатално. Колегите, които работят с изпълнителите по този обект, им трябва просто малко технологично време. Изчакваме в момента Агенцията за обществени поръчки да си отговори едномесечния срок. Писмото, всичко е задвижено там в момента, в който имаме отговор. Изпълнителите се вземат веднага да го укрепат.
проблем ли ще е едновременно да вървят движението в едната лента и укрепването на свлачището? Не. Голямото укрепване? Не, няма да е проблем. Надяваме се. Точно за това търсим тези механизми за да не нарушаваме закона. Наредбата ни позволява да направим това нещо. Поради тази причина господин Христов е назначил спешно комисия да излезе със становище. Тя като излезе, надявам се всичко да е наред. Технически не виждаме някаква пречка за това нещо да се случи този тунел, тази еднопосочно, двупосочно да тръгне плотното. А само тунелът ли остава от цялата отсечка? От Благоевград до Симитли? Всичко друго ли е готово? Ами той... Само този участък ли остава да се така построи? Ето го виждаме тук зад нас. Да, за... той не е толкова сложен, нали, при една добра организация веднага, много, не веднага, но много успешно може да се направи да се...